Ой, колко ще е кичурни. И също направите ми. В стаята ти, е? Да. И на стаята си също има да ти кажа. Да, елата ти да показвам. Елата ти да... Чакай само да разтворя чашата моя. Какво си прави? Силата ли бе? Не. Чакай да го дойде на работа. О, човек, не е тази песен. А? Иди изи да мрънкаш. Ходи изи да мрънкаш. Ама не виж как ти ми, че каже горко. Не мрънкам, казвам. Като изгориш и ми слушаш после дъртия. Всички. Нещо става с компютъра ми, иначе как не апплодвам много време. Нещо спира моя вървене или бягане и да. Всичкото просто хареса ми на Коледа, това е моя любимото ми празник в годината, Коледа. Хареса ми музиките, хареса ми всичко в Коледа. И сега става Коледа. И сте и в сняга. Къде става? Коледа, още е мое любимото. Нещо е още лято, не зима. Харесам съм само зимата, защото Коледа е. И да. Ще покажа стола ми на моя гимнаско стол на баща ми. Йохата няма да пълним ли? Не е пълно. Да не е пълно. Ти ли трябва ли те стопки на стола? Не. Направиш един клип на стаята, аз ще го кача в YouTube да ти видят децата в стаята. Не може. Светя да. Или не светя? Да, светът се. Виж, ето светът. Essa te lava. Всички. Аз много харесвам Коледа. Така дали не е дали подаръците, дали е ухата и музиката, къде става ми всичкото удобно. И също малко харесвам зимата, защото можем да играем на снега. Аз не харесвам много зимата, защото ако ни стъпваме на... Ето така. Снега пропада на тревата, къде кучетата
захарт, акото и шоколада и ако ако ти не видял, че много е закачано, че ти стъпваш на лайно, не знаеш, защото се не го показва. Ако ти виждаш кафява или жълто, не го отиди, защото това май ще бъде шоколад или лимонада. Сега. Това е за готвене. Sahur, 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 sahur. Podanek sam. So this is Christmas, and what have you done in fear? Buga, buga. Честито Коледа на всички! Вие да имате много хубави подаръци и да имаш хубави подаръци този година и да имаш хубава година. Хубава година. След това година искам вие да имате много готин година. И това е моя. Довиждане!